Общински съветници от ГЕРБ, БСП, ГУСВ и експерти за Казанлък изразиха своето недоумение как точно са оценявани проектите, как са прилагани 11-те критерия, посочени в постановление на Министерския съвет номер 4 от 16 януари 2014 година и какви са били съображенията за това Община Казанлък да не получи подкрепа за нито един проект. Председателят на Общинския съвет Казанлък Николай Златанов подчерта, че одобрените 10 проекта за област Стара Загора представляват едва 2% от общият размер на инвестиционната програма на правителството, въпреки че областта е на пето място в България. Галин Георгиев директно се обърна към Васил Самарски, общински съветник от БСП и областен председател на БСП Стара Загора, с думите: дайте яснота, че вие сте виновни Казанлък да не спечели финансиране на своите проекти. Председателският съвет на Общинския съвет Казанлък ще изготви официално писмо и ще го изпрати до съответните институции. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова сподели, че управляващите не искат Казанлък да се развива. С писмо от 6 февруари областният управител на Стара Загора уведомява, че счита за нецелесообразно да представи за управление на община Казанлък 4 тракийски гробници, намиращи се в долината на Розите и Тракийските царе, за които досега общината се е грижила, поддържа ги и с които да кандидатства за средства от Европейския съюз.